включване. Не, няма. Остава хора, аз съм Мандибула и тук с мен е глава Хантер БГ. Не си играем с АКБ. И Turbo Pixel, който няма никой не мога да говори. Аз правя ли някой от вас? Аз съм Блейза. О, оцелих някой. Оцелих някой 2 пъти. 2 от 2. Възможно. Да. Добре. Турбо Пиксели от отбор сме, Турбо Пиксели от отбор сме. О, Голден Apple. Ой. Леги, защо ми лапва така, бе? Мисля, че оправи плана. Бяга, бос. Но, I have златна ябълка. What? Раз. Добре, съжалявам за лага, но няма как. Добре, нали се разбрахме нещо? Ох, не ме чакайте много. И аз. Защото ми лагва. Уа, добре си лага. Извинявай. Лагва му е от самия OBS. Не. Просто, нали, хоткея ми е същия за снимане и айде. О! Добре, явно пак ми лагва, не е чак толкова добре. Убих го. Да. Добре, подкарвам. Аз май мога да подкарвам повече от 40 FPS. Яко. Ясто. Не. Да, подкарвам за гласителки на 60 и съм в точно. Точно с... Друго пикселе. Така. Да, ясно е.
Той фоксва мене, между другото. Не знам. Сигурно не. Аз виждам едно хубаво турбо пиксел. Навсякъде. Тъм, тъм, тъм. И аз го видях. Не е в темпъл, навънка. Ето го! Нали знаеш ли ми правиш нищо с тази пръчка? Ей, голден е пълка. Ей, как... Изяда голден е пълка. Можеш да му набиеш демидж. Не, аз паднах по много тъп начин. Добре, не ми наби много. А това как е? Е! Турбо пиксел е излезъл. What the... Да, ама беше излезъл от играта. Бързо, ферма. Бързо, в фермата съм. Оу, what? В лобито ми лагва. Не. На джъмпа е абсолютно същото. 60 FPS дигна. Да, като съм близо до джъмпа наистина лагва. Къде е? Не го глична. Не знам ти. Да. В... Това... Идвам. Къде си? И аз. Добре, бе. Турбо, престани. Добре, кажи ми къде е. Да. Не. Да. Дай ми го за гличваме мапове. Да. Опа, качих се най-отгоре. Не бе, турбо! Да. Да, и? Да, добре. Умирам. Не, пак се качих горе. Нали. Аз за малко влезнах. Аз имам още 24. Влезнах. Да. Даже се кача там горе. Опа. Разбрах. По-лесен начин. Просто оцелваш страничното ъгълче на блока и минаваш през стъклото. Така, ела ти покажа. Ела през стъклото.
Ела. Ето да оцелиш и просто минаваш. Окей? Влизам на сейф мястото. На сейф мястото съм. Ела и ти бързо. Ей, пък ми умри. До сега само Турбопиксел е умирал. Дай ти. О, втора златна ябълка. Ея. Да, ела. Е, тук ъгълчето оцелваш. Добре, ъгълчето. Ъгълчето. Не долното, отстрани. А, ето, видя ли? Ало. Там съм. Аре. Да, ще стоя тук, аз стоя тук. Не ми ги виждаш каката. О, лап! Някой ме бие. Сейф място, сейф място. Окей, окей. Окей. Видя ли, че има по-лесен начин? Може да ме удари там. Влезнах! Уби ме. What? Окей, аз влезнах вътре пак. Аз излизам обаче. Не, ще отлично на друго място. Друга стаечка такава. Ами, това е единствената май. Това май е единствената, която може да се гличне. Окей, идвам. На сейф мястото съм. Дами и господа, това е урок как да гличнете мап на СКБ. Да. Разбрахте как клякате и въгълчете. Шифвате и въгълчете. Ето тук. Така. Ето. Обаче, ето така идвате тук и бам. И сте сейф. И както... Не е нужно да ходиш. Аз го правя без да хода. И просто ендърпелвам и си стоя. Имам много чепъл. Така. Ендърпелвам и... Не! Фък. Ела. Виж ме къде съм. Много. Видя ли ме къде съм? Мага. Никой не знае къде съм. Това е мега якото място. Да, това е мега якото място. Аз не знам. Защо ще бъде дълго името? Да, между другото, този клип може да стане около половин час.